И здравейте, аз съм Франкенщайн. Това видео започва от тук, защото имам една голяма изненада за вас. Голяма беше и за мен тази изненада. Просто, нека отиваме към нея. Та-та-та-та! 10-та арена, дами и господа. Вчера се дигнах до Legendary арената. Не знам какво да кажа. Беше, но най-после стигнах Legendary арена. Точно 3000 купи съм. Просто е идеално това, което стана. И сега мисля да постоя малко в Legendary арента, да събера 40 000 и да си купя легендарка, защото всяка неделя в шопа излезат легендарки за по 40 000. Ще видим тази неделя. И общо взето, да. Подготвил съм ви честове, не много, но от сърце. Така, два фри честа и един Magical chest. Нека отидем към отварянето на Magical chest направо. Ето го. 567 парички. 2 кнайга. 2 реара. Не очаквам легендарка пак. 15 кенана. Няма шанс за легендарка вече. Сигурен съм. 36 зап. Самата истина. Не. Еми хора, жалко няма да е легендарка, но 3 Poison. Добре, това беше от този Magical Chest. Нищо пак не ми се пада. Кога ли ще ми се падне нещо хубаво? Нека да отидем направо към... Ще изгледаме няколко... Ето това. Ще изгледаме няколко клипа. Вижте, ето с това стигнах до беда. Така леко, така... Ето го. Пускам го на 2 за по-бързо и даваме. Победа, стигнах до 10-та арена, дами и господа. Просто гледайте. Спрял съм си звука, защото много не обичам да играя на звук, така че може би сега ще го пусна. Тук пускаме спарките отзад май. Да, за да убия голема по-бързо. Е така, тук. Тук ще пусна... Не, няма. Пуснах майнар, да. Далок отзад пуснах. Успя ли? Не, тук той ми пусна лайтинга си. Тук пускам така. Той май нищо не... да, той тук нещо ми остави кулата. Което много му благодаря, че ми остави кулата. И общо взето така го победих. Да, малко лъкерско. Малко, че той ме остави, но няма нищо. Гледайте. Лъкерска победа, но поверете си, победа. 10-та арена си е 10-та арена. Тук просто се защитавах до край. Колкото се може по-бързо да свърши играта и да се видя в 10-та арена. Знам, че не спирам да говоря за тази 10-та арена, но... Да, много съм хайп. И ето той тук вече спря да пуска нищо. И ето, това беше победата, в която стигнах 10-та арена. Просто идеално се получи. Повече от идеално даже. Ще изгледам още няколко. Вижте тук Виктори. Не знам. Просто, опа, изпращат. Айде ще играем една игра. Давайте, изпращат ни покана да играем. Не го знам кой е той. Нека да започнем. Тук малко прибързах с този Джен Скелетън. Той не е успял да си пусне. Тук пускаме литките, защото той май няма елексир. Да, пуснем и запа и фарбол, но до тук. Смених си барберианите с елит барбериан. Просто, не знам, имам чувство, че елит барберианите ми вършат повече работа, отколкото барберианите. Тук пускам далок. И просто си замина. Мисля си, че в момента събира елексир, за да ми пусне още един ексбол, но не съм сигурен. Пускам джайанта.
Ето, знаех си. Опа, прибързах с Гоблин Барела. Тук доста прибързах. Отново същата история. Той ми пуска тези неща. Така, само че тук ще пусна скелета на армии, за да убият този мегаминьон. Не те да убият мегаминьона, но да задържат мегаминьона да остане до бомбата на Giant скелета и той да умре. Ще пусна това. Той... Сигурен съм, че ще ми пусне фарбол на тях. А, не, пусна ми скелета на армия. Така, кулата му на 265, моята не е докосвана. Което е супер. Тук ще пусна Giant скелета. По-бързичко. Така. И айде започва. Дабъл елексира. Тук пускам майнър. За да задържи. Така идеално се получи. Вече започвам с паркито. Очаквам с парките. Да, той ще го размаже направо само. Ето го, това е Спарки. Пускам така. Така. О, той ми пусна зап идеално. Но каквото и да се прави, аз имам майнър, имам и Далок, имам и Гоблин Барел. Няма как да загубя. Айде още един път да удариш така. И просто ще изчакам. Ще го убия с Далога. Няма какво да прави. Ще чакам последните 5 секунди. Пускам Далог. Победа! Много мазен е този Далог. Така, победа с 1-0, но победата си е победа. Да видим да изпратим френдли батъл на този човек. Така, явно не иска френдли батъл. Опа, извинете. Френдли батъл няма да има. Така. Не е лошо да си в 10-та арена, честно казано. Не е лошо. И да. Чакайте, ще изгледаме още едно клипче. Нека ето тази победа. Дори не знам. Айде да го пуснем на 2 за по-бързо. Не си спомням какво съм правил, така че... Айде на 2 по-бързичко. Не иска да се натисне на 2. Айде, готово. Тук ще ми пусна скелета на армито. Така. Тук пускам елитките заради... Той много сгреши, че ми пусна голямата бомба за 6 елексир. Тук съм почти пълен с еликсир, така че пускам Спаркито. Той пак ми пуска Ексбол. Аз пак му пускам скелета на армия, той пак ми пуска Фар Спирит. Тук пусна Фар Спиритите много бързо. Тук. Да, тук успява да набие Спаркито. Бум! Тук пуснах майнера мега миньона да не може да удари по колата ми. Отново ми пусна. Тук пусна, но не успя да ми убие Спаркито. И тук просто му взех първата кула. И от тук нататък 20 секунди реших просто да се защитавам. И да, той не успя да ме вземе. И общо взето така свърши. Да, ето така. Много добра атака. Идеално ми е в 10-та арена, да ви кажа, но трябва да играя. Сигурен съм, че в следващите ми горе-долу 5-6 игри ще почна да падам много яко надолу. Няма откъде да взимам парички, освен от донейт, но те няма да ми стигнат до 40 000, така че най-вероятно още днес ще почна да играя и 100% ще падна, защото да, от 10-та арена нагоре е трудно. Дано да ви е харесал този клип. Дайте лайк, коментар, абонирайте се мен и ще си видим следващия клип.